В този запис ще демонстрирам как програмата Barbarino може да управлява MP3. В нея има вградено специално приложение, наречено програма за музика. За да бъда кратък, направо ще пристъпим към демонстрация. Натискам F9, за да излезе от пауза. Включва се. Отвори програма за музика. Отваря се. Песен 22. Избери папка. Назад. Затвори. Тук вече таговете са на български. Отвори един щастлив празен ден. Надолу. Отвори 70. Стоп. Старт. Намери Лили Иванова. Отвори, не мога да ти вярвам. Надолу. Отвори 47. Намери Емил Димитров. Отвори песен за чайката. Песен напред. Тук не ме е чул много добре. Назад. Намери Богдана Карадочева. Отвори Боси времена.
всички песни. Отвори боси времена. Стоп. Отвори юноша бледен. Минимизиране. Програма за музика. Аз съм само един юноша. 155. Затвори. Край на записа.